За мен е изключително удоволствие, че тези препоръки, които бяха казани както от бившия вътрешен министър на Германия господин Фридрих, така също и от Ханс Петър Рух, който участва активно в законодателството на германския парламент, ние сме взели предвид всички тези коментари, които сме правили към настоящия момент и мога да кажа, че сме се съобразили с запазването на една последователност и разбира се да избегнем бъдещи сътресения в сектора за сигурност, които бяха причинени точно преди една година. Това, което мога да кажа е, че винаги трябва да говорим това, което оставихме март месец 2013 година. И това беше една реформа, която беше продължена от това, което беше започнато от правителството на Тройната коалиция със закона за МВР, който беше приет 2006 година, който беше функция на един съвместен проект с испанската полиция и с Испанското министерство на вътрешните работи. Това, което е изключително важно, че всички реформи, които се правят, освен в подобен формат на обсъждане, ние искахме да бъдем в динамичен контакт с Европейската комисия, за да можем действително да постигнем този интегритет, който беше необходим на българската правоохранителна система. И ако си спомним в доклада от 2011 година на Европейската комисия, знаете, че всичките последователни реформи, които бяха извършвани в сектора за сигурност, те намираха своето положително оценяване и разбира се, се говореше за този интегритет, който е изключително важен за сектора. Това, което е изключително важно и това, което всъщност смятаме, че спъваше много от дейността на работата на правоохранителната система. Това е реформата в досъдебното производство и тук мога да кажа, че когато започнахме мандата си през 2009 година, знаете, че имаше дирекция досъдебно производство, имаше отделно дирекция охранителна полиция и имаше отделно дирекция криминална полиция. Искахме да направим това, което действително ще отвори възможността на приложното поле на разследването, а това можеше да стане и с законодателните промени в наказателно-процесуалния кодекс. Това всъщност направихме от май месец 2010 година и разбира се, трябваше да направим съответните обучения, които бяха изключително важни да бъдат осъществени и това го направихме съвместно с Българската прокуратура, с всичките апелативни прокуратури. Бяха осъществени 8 семинара на територията на страната, в която участваше, разбира се, активно и фондация Хайн Зайдел със своята експертиза и с този диалог, който имаше и беше изграден между институциите на Министерство на вътрешни работи и Българската прокуратура. Това, което всъщност беше призивът и това, което беше препоръката от нашите немски партньори, и тук мога специално да кажа Бавария, трябваше да повишиме възможността да има повече полицаи, които да разследват съответните престъпления. В началният етап на нашия мандат тези разследващи полицаи бяха 2000, но ние се нуждаехме от облекчаване тяхната работа, концентриране на тяхната работа към по-тежките престъпления и разбира се да създадем необходимото условие за обучение на редови състав от системата на МВР, за да може този състав от дознателски апарат да нарасне и в края на мандата той стана 8000. Разбира се, когато говорим за реформи, ние се нуждаем и от съответните сравнителни статистики, които дават обективната оценка за това дали една реформа или една законодателна промяна е успешна. И това можем да го видим съвсем нагледно от информацията, която имаме от прокуратурата на България в докладите, които бяха отразявани 2010, 2011, 2012 година. За голямо съжаление, към настоящия момент в докладите на прокуратурата и това, което има в българския парламент и това, което изискахме като информация от сегашното ръководство на Министерство на вътрешни работи, не ни беше предоставена информация за тази статистика, която смятаме, че тя е много важна, за да може да се види каква е ситуацията и какъв е напредъка в разследването на съответните досъдебни производства. Тук е много важно всеки един от нас да види точно този слайд. Защото 2010 година досъдебните производства, които са върнати от прокуратурата, те са 4000, т.е. те са 20 232 000, а в края на мандата или в края на 2012 година те са били вече 5120. Виждате каква тенденция има
което е изключително важно, за което ние действително сме допринесли за по-голямата разкриваемост на тези престъпления. И тук също е много важно, че досъдебните производства, които са от извън законно установения срок, те бяха 4200 2010 година, след като бяха направени промените в НПК и разширяване на това приложно поле, забележете, стигнахме до 233 само пресрочени досъдебни производства и смятам, че този слайд дава отговор точно на това каква реформа направихме и какви резултати постигнахме, не от стъкмистиката, която се дава някой път от съответните ръководства в Министерство на вътрешните работи. И тук специално искам да благодаря на Центъра за изследване на демокрацията, защото техният призив, когато правихме подобни кръгли маси 2009 и 2010 година, те казаха, че трябва да преодолеем прикриването на регистрирането на престъпления на територията на страната. И това всъщност беше нашата основна цел с колегите, когато работихме. Разбира се, че когато говорим за тема сигурност, няма как да не говорим и за жертвите, които даваме по пътищата на България. Защото погледнато реално, средногодишно, за последните 20 години, можем да кажем, че имаме 1000-1100 жертви, които даваме ежегодно. А знаете какви са препоръките на Европейската комисия? Да може да бъде намалена тази бройка на 50% към 2020 година. Тук искам специално да благодаря на неправителствения сектор, защото ние успяхме с техният ентусиазъм и с техните препоръки да променим законодателството, да увеличим контрола и мога да ви кажа, че 2010, 2011, 2012 година достигнахме нива, които са от 1963 година. Но това, което наблюдаваме в момента, което е изключително тревожно, първото полугодие на 2013, съпоставимо с първото полугодие на 2014 година, виждате, че за първите 6 месеца на тази година имаме увеличаване на жертвите с 42 човека, което означава, че на месец имаме 7 жертви повече, отколкото в предходната година. И това е всъщност един огромен дефицит, който се надявам, че в едно бъдеще управление ще бъде основна приоритетна задача. Разбира се, когато говорим за законодателството, ние винаги сме се съобразявали с дискусията, която трябваше да бъде направена. И тук искам да отговоря на господин Червенков, който каза, че всъщност трябва да бъдат приети законите за сектора за сигурност. Знаете, че в 41-то Народно събрание имаше такава идея, имаше обсъждане, което беше направено на Консултативния съвет при президента на страната. Ние се съобразихме с всички препоръки, които бяха дадени от тогавашните опозиционни партии и продължихме този дебат както в неправителствения сектор, така също с университети, които имат подобни специалности. И стигнахме до окончателното финализиране на тези текстове, но поради пресрочното прекратяване на 41-то Народно събрание, тези закони не можаха да влезат и да бъдат приети. Но това, което искам да кажа, е, че май месец 2013 година първите законопроекти, които внесохме за сектора за сигурност, бяха точно от парламентарната група на ГЕРБ, които и до ден днешен не са намерили място за разглеждане в законодателната програма на българския парламент. Какво се случи с реформата Йовчев и Бисеров, както ние озаглавяваме и както ние определяме, че тя е изключително неудачна, която доведе до изключително голямо обществено неодобрение и особено начина, по който беше прият закона за Държавната агенция за национална сигурност и преплитането на контрразнователната структура с полицейски структури, извеждането на ГДБОП от Министерство на вътрешните работи. Тук смятам, че всички ние ще се съобразиме с казаното от доктор Ханс Петър Ул, с това, което в исторически план Германия взела решение и конституционно е заложила, че подобно смесване би могло да върне Германия в едни периоди, които всъщност нито една демократична държава би искала да го има. Виждате и това, което беше с протестите, виждате как всъщност се отнасяше и полицията с мъдрите решения, които се взимаха от политическото ръководство за включването на белия автобус, така прословутия, където знаете, че се стигна до голяма ексцесия и можеше да има дори и жертви при този сблъсък с полицията, което беше абсолютно неуместно. И разбира се, полицията и полицейските служители, редовите, нямат абсолютно никакво отношение към това политическо решение, което беше взето. Това всъщност са
важни неща, които бяха приети в закона за МВР. И аз смятам, че това ще бъдат първите неща, които ще бъдат преодоляни в 43-тото Народно събрание. И тук мога да ви заявя, че парламентарната група на ГЕРБ и експертите, които работят в сектора за сигурност, към края на септември месец ние ще бъдем с целият законодателен пакет от закони, както за сектора за сигурност, така също и закона за МВР, за да можем действително, влизайки в 43-тото Народно събрание, да можем веднага да променим максимално бързо тази платформа, която е изключително важна за перспективата и за евроатлантическото партньорство. Но тук искам да отбележа някои важни моменти. Беше премахнато конкурсното начало. Една извоювана позиция за една обективност при назначаването на висшите служители в Министерство на вътрешните работи, а сега в момента виждате, че всичко става с едно предложение на съответния прекръководител, което е изключително субективно в това, което имаме като задачи, цели и перспектива за развитието. Също така, това, което е изключително важно, за което говори господин Борисов, отнемането на президентските правомощия. Смятам, че това е заслуга на политическата класа в България през всичките тези 25 години, че успя да направи един балансиран подход между институциите и президента на страната, независимо от политическото разпределение след парламентарни избори, да бъде институцията, да бъде държавният глава, който да издава указ за назначаването на висшите професионални фигури в системата за сигурност. И смятам, че това е добро правило, което трябва да бъде възстановено, за да може да избегнем това, което се случи в 2013 година с изборът за председател на Държавната агенция за национална сигурност. Разбира се, за синдикалната дейност, мисля, че доста може да се говори и за нея, но всеки един от вас е свидетел по какъв начин беше елиминирана или закрита синдикалната дейност в Министерство на вътрешни работи по законов начин, което смятаме, че е недопустимо да се използва по този начин законодателството и законодателният орган на България. Дезинтеграция на системата. Това е констатацията, която можем да отчетем, защото самия факт, че отново говориме за разделяне на Главна дирекция Национална полиция, която всъщност беше извоюваното доверие от нашите евроатлантически партньори, ние отново говорим за едно разделение между охранителна и криминална полиция, което сами разбирате, че на територията на страната те работят в едно и самото разделение тук в София води до негативи, които са с тежки последствия за територията на страната. Това, което мога да кажа е, че нашата основна цел ще бъде отмяната на реформата Йовчев-Бисеров, която беше проведена по силов законодателен начин, но не и с диалог и с ползване на консенсуса на всичките парламентарно представени партии и неправителствения сектор, който беше в България. Също така, много е важно да върнем доверието на евроатлантическите партньори, за което им благодаря, че днес са тук. Също така, извеждане звеното за специални разузнавателни средства от ДАНС и вливането им в ДАТО. Аз не смятам, че една България е достатъчно богата, за да може да поддържа подобни две структури, които, разбира се, под една или друга форма да се конкурират, защото смятам, че сектора за сигурност и Държавната агенция за технически операции смятаме, че една добра стъпка. Но когато направихме предложение в парламента за обединяването и на техническите операции от ДАНС и вливането в ДАТО, това, разбира се, не беше предприето, което означава, че има нещо, което може би някой иска да го скрие. Това, което, разбира се, е за възстановяването на ГДБОП в структурите на Министерство на вътрешните работи, защото сами разбирате, че дори отчета, който всеки един от вас го е прочел на страницата на ДАНС, виждате, че през цялото време се говори само за полицейски операции, но не и за дейности, които са за предотвратяване на банковата криза, за предотвратяване на всички тези тежки последствия, които има в момента в България. Тук можем да кажем и дори за Южен поток, защото точно службите трябваше да кажат какви са последствията от действията на българското правителство, които предприема с нарушаване на европейското законодателство и обвързването на страната с руската страна по този непрозрачен начин, което, разбира се, ще бъде много тежко наследство за следващото правителство. Належащите реформи, изграждане на самостоятелна държавна агенция с контраразузнавателен профил, това смятам, че точно в продължение на казаното от доктор Ханс Петър Ул,
и разбира се, изваждането на всички полицейски и разследващи функции на Държавната агенция за национална сигурност. Възстановяване на балансиращия ред за президента, както казах и преди малко, няма да се повтарям. И разбира се, отново връщане на конкурсното начало, защото това е най-обективният начин да можеш действително да привлечеш, да задържиш и да дадеш нормалната прогнозируема перспектива за всеки един достоен професионалист в системата за сектора за сигурност. Разбира се, това, което беше казано от доктор Ханс Петеру, местната власт е един от основните партньори в борбата срещу престъпността. Знаете, че битовата престъпност е един от най-така сериозните проблеми, които има днес в държавата. То е свързано и с ниски социален статус на много от българските граждани в много от регионите. И тук вече искаме да подобрим тази ефективност и това е с новите технологии. По този начин ще можем да освободим полицейски ресурс, който действително да може да бъде използван в малките населени места, където в момента имаме голяма неприятност с битовата престъпност. Разбира се, това може да бъде направено с умелото съдействие на всички тези законодателни промени, които бяха направени само преди 3-4 години. Знаете, че беше създаден специализиран фонд от глобите на нарушителите, самите те да бъдат тези, които да изграждат тази инфраструктура, за да може действително да премахнем тези контролни пунктове, които има за влизане в София и за излизане от София. Това смятам, че е недопустимо в новите условия, в които живеем и с въвеждането на новите технологии смятам, че този полицейски ресурс може да бъде използван по предназначение за много по-добри неща.